Здравейте, днес ще си продължаваме да цъкаме Бадминтон 2 в Фейсбук. Тук е моят приятел Злати. Нали? Здрасти. И сега ще го мутнем. Готово и почвам. Аре си малко мултиплеер. Ама не може аз и ти само. Ама на моя компютър. Добре, като ги бия тия всичките. Сега ще ги бия. Обещавам ви хора, ще снимаме и аз с Злати. Манга. Така. Който иска да цъка с мен. Да, идва на момента. Скът ми Димитър.Ангелов 670. Иде. Повече няма да правя така с това. Той е върховен. То си тук е Югио. Кой е Югио беше бе? GX. Да бе, GX. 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 Вместо Ники му написах ХНС. Всички знаем, че обичаш ХНС, ама... Теко меню. Иди. Нати, сега ще те бия. Виж, бих я. Хейли Хенер. Хейли косата. Сноули. Някой писа. 2 пъти. Кой спами, бе? Това не е спам 2 пъти да ти пишат. Оле. Ще го бия. Точно. Пет на 3 за мен. Ще го бия. Няма съм загуба срещу теб. Колко ще са бе? Сигурен ли си, че е 15? Не. Тома победи. Браво. Да, май съм сигурен. Или 2 или 3. Еми 3 е според. 3, 2 и 3. 5 показвам. Не съм го барал от когато ми го преинсталирах. Ще мина турнамента, казвам ти. Много лесно. Да, бе! Да, Гришо ще го размажи. Да, бе, той измама, то сега ми пречи. В нас. Айде, знам, че Гришо ще го размаже, ама... Не съм ви Спайдермен. Не екстра. Някой с хамона. Както искаш. То как пропусна минемо през главата. Скъсана ми е палката. Браво. Да, мен ми захапа малко. Си пак снимаш. Както си искаш да мога да снимам на таблета. На ти. Ето аз съм Гришо, ще го размажа, видите. Ей така Гришо ще размажа оня. Мангал. Ето е Гришо. Ето с бялото е Гришо. Гриш те размаза. Видяхте ли, Гришо ще го размаже.
Ето с шапката е Гришо. За малко. Ето Гришо би. Е така ще го размажа. Е така ще ги размажи Гришо. Така. Good work, ще викаш на някой. То как го спаси? Топна му се и не я спаси. Няма да играя аз така. С измами долни. От точка. Значи не спася. Аз... Охо. Искаш ли му да ти ги правя неспасяеми? Скачаш и удряш. Много са трудни. Е верно. И ако си Гришо, Ще спасиш. Той Гришо пак ще победи, бе. това не е Гришо, това е Джоуи в пансиона. То така му пише името. Джоуи. Жоной. Ето виж, Сбих. пише Джоуи. Джой. Не Джоной. Сега ще те размажа като изведал. Ай стигал е, брато. One in one. Two on one. Невероятно спасяване и колко пропуски направи той. Ти снимаш клипи или ме гледаш? Снимам клип. Той Джоной пак ще победи. Падано? Ама надали. 5 на 8 за мен. 5 на 2 за него. Долно скачане и гол. Днес ще играят Бразилия или Колумбия. Като е ясно И кой ще Франция и Гърция. А не е. Гърция. Германия. Те Гърция отпаднаха от... Знам. И Коста Рика останаха. М, Да, Костата. Костите. Костите ли е? Те са силни обаче. Костите Рика. Окей, така да. Биг Джой. Сега срещу брат му. Или близнака му. Брат ми е по-яко. Е, сега водя обратно с 2 на 1. Виж, аз съм медиум. 2 на 1 за мен. Един. Да, два. Няма да ми вкараш вече. Виж, бия Джой да паша. Не мога да такова. Пет на 2 за Джой. Шегичка за мен. 5 на 3. Стига, бе! Аре, бе, заради теб сега 5 на 4. Ти ще убиеш бата на Джо, бе. Виж още един. Чисто. Слабак. Сам. Топхед съм. То много ме дразни. Да, бе, мен ми захапа. Мене и също то много мраза, че ми лагва. И е силен. Но пирата е по-силен. Пирата е слаб. Не е слаб. Да, е. Тата тъпа мрежа. 2 лея не давам за нея. Ще прибия, ако може да дойда в твоето. Това е най-тъпия софтуник. Чакай, стоп. Няма да чекваме карти. Няма да цъкате карти. Няма да чекваме. Да, бе. На, спряхта на пауза, няма ми вкараш се. Вкарай ми, ма. На ти, бе, не разбра къде пада топката и ти вкарах. Санган. Сингинг.
Але само главное. Произнася правилно картата. Али знаеш, че те не могат да завладеят света? Картите Yu-Gi-Oh не могат да заемат света. Компютрите не могат да завладеят света. Могат. Могат, но тогава ще спрат да ги произвеждат. Това е тъпо. Да, ти знаеш колко компютри има в целия света. Повече от 2000. И тогава... Ох, не заводи. Твърде цъка ми двамата. Абе, чай да си мина турнамента, че тук то ма дразни. Искам си Добре, спечеля кажи. дяволчето. На ти, бе. Пусам дяволчето. Има ли? Да. Аз ще бъда пират. Не, ще бъда тя. 5 на 3, браво. Шест на 3 за мен. Бия го. Evil Twin. Пират е пит срещу Evil Twin. Охо. Кой ще победи? Evil Twin. Помисли пак. Ама аз не знам кой е Evil Twin и кой е да пират. Ето е. Значи ти. Това е пирата Пит, това е Evil Twin. Ой, О, виж. Харпис Федер доста. Да. Трябваше да скоча и да ударя. Тогава става неспасяемо. И така. Той я спаси. Да, бе, той е хакер. Това е чист хак. Спада Cheat Engine. Използва Cheat Engine. Да, той използва Cheat Engine. Верно е. Умри, бе. Yes, бе. Виж, изтрихте Cheat Engine-то. Аз си го свалих. Що не си го свалиш наистина само? Закуми. На ти, бе. Бих ли та? Sweet Victory. Кой си взе? Турнамент ли е? Топ хед сам. Остават ми още двама и я превъртявам. О, фамаре, двамата. Ок. Само да отида до туалетна, аз призна на пауза клипа. Или цикай. Ай, давай, като стане готов. Аз сега цъкам рандом. Водя 2 на 0. Ще цъкам с затворени очи. С затворени съм. Ударихме. Злате! Ударихме. Декай бе? В Кенеф. Злате! Бих. Златомири бе! Какво правиш? Чакай сега, спокойно, ми го обади се бе, мамо бе! Пусни ми на водата в скъпа. Не! Баща ти каза да те накарам тебе, ти си. Айде сега, чакай сега. Айде. Чакай сега. Ей, Валя, иди се да пиши ти си. Чакай да направи ме, пускай тук да прави. Пусни ме. Чакай! Чакай сега да тълкъва и теб да прави. Айде, не се ли да ми. Чакай да идвам аз баща си, защо не ще да свършиш работа? Да, бе, аз не мога. Какво? Аз не знам как се удря. С твоя герой. Окей, разбери докато се слуша дуел. Да, бе. Половин час. Не, сори, не мой. Аз ще цъкам. Само той я знам как.
Удрил е... Да, бе, то баси тъп. Еми. Така, значи ще разберем, аз съм дяволчето, ти кой искаш да бъдеш? Аз искам да съм робота. Няма робота. Стоя е много трудно. Окей, тогава дай да бъда пирати. Така, И- да видим как се играе. Той е. УСД. Добре. Моя кой е? Тия Чакай. кошта. Там аз се обърках как се удря. Искам да правя на нещо. Значи, дай. Добре. Добре. С долното удряш. Окей. Аре бе, дай да случваме. Колко е? Почвай наново. Така, хора, мисля, че това беше за този клип и чао.